Климатичните промени, зависи как ги възприемаме, на глобално или на по-ниско ниво, имат два основни причините. Те от една страна имат природен характер, защото климата не е нещо постоянно. Той постоянно и непрекъснато се колебае в някаква степен. Това показва и историята на Земята, в която е имало многократно както по-студени, така и по-топли периоди от сега. От друга страна, климатичните промени имат и човешки фактор, който се комбинира с това, което природата дава и съответно притъпява или обостря промените в климата. От последните 150 години се наблюдава една климатична тенденция към затопляне и това е най-характерното в промяната на климата, именно затоплянето. Както казах, това затопляне има от една страна естествена причина. Допреди 200 години е завършила на една от най-хладните епохи в сравнително новата история на планетата Земя, именно малкия ледников период. Той е продължил от средата на 15 като към средата на 19 век. И общо взето, за време на този период температурите са били най-ниски от момента на приключване на последния ледников период, което е било доста по-давно. Установено е, че основна причина за този хладен епизод в историята на Земята е било намалената слънчева активност, която е имала три най-големи минимума, по време на които са отбелязани най-ниските температури в този период. Имам предвид малкия ледников период, 15-19 век. След средата на 19 век започва ново затопляне на климата, което е прогресивно, продължава и до наши дни, но не е равномерно. То е било също с колебания, които колебания отново са адресирани към слънчевата активност и нейните цикли. Има така наречените 60-годишни цикли на слънчевата активност, които са дали отражение и реално погледнато кривата на изкачване на температурите е вълнообразна. Не може да кажем, не е права постъпателна нагоре, по-скоро вълнообразна. И това е естествен процес. В природата и в миналото има много такива процеси, с които Земята успява да се справи, екосистемите са успявали да се адаптират. Въпросът обаче тук е в човешкия фактор, който допринася за затоплянето и го ускорява. По какъв начин става това? Това става чрез процеса на горенето, който е основен процес за получаване на енергия в нашата цивилизация. Основните горива, които ние употребяваме, са въглеродно съдържащи. Това са изкопаемите горива, като въглища, нефт, газ, дървесина, ако щете, които са основни енергоизточници все още на Земята. В енергийния баланс, съвременния енергиен баланс, само въглищата съставляват над 50% от енергоизточниците. От тази гледна точка, какво всъщност правим ние? Ние вземаме въглерода, който с течение на много хилядолетия растенията са усвоили от атмосферата и са складирали в Земята, изваждаме го, съединяваме го с кислорода, за да получим енергия. Това е процесът на горене, именно съединяване на въглерод с кислород. Кислород взимаме от въздуха, въглерод от горивото, взимаме си енергията и какво става после? Отпадъчният продукт – въглероден диоксид. Въглеродният диоксид пада в атмосферата. Това, което трябва да кажа, че този газ се съдържа естествено във въздуха, в едно малко съдържание, което е порядъка 0,04%. Проблема не е в това, проблема е в ролята на този газ, заедно с някои други, в атмосферния баланс. Въглеродният диоксид спада в категорията на
така наречените парникови газове. Това са газове, които, когато Земята получи своята енергия от Слънцето и част от нея се погълне в Земята, след това Земята започва на свой ред като загрято тяло да излъчва и тази енергия се връща в космоса, но не всичката. Част от тази енергия достига до атмосферата и се задържа в нея. Като основна роля за задържането на тази инфрачервена радиация, която се излъчва от земната повърхност, имат парниковите газове. Ако трябва да бъдем честни, най-големият парников газ е водната пара. Тя е с много по-големи парникови свойства от въглеродния диоксид. Но водната пара се намира в баланс, а това, с което човека допринася за затоплянето, е именно въглеродния диоксид, метана и някои други газове. Най-често се обобщават с понятието въглеродни емисии, защото не е само въглероден диоксид, макар че това е основното, има и други. Та когато всъщност ние увеличаваме съдържанието на въглероден диоксид в атмосферата, ние причиняваме затопляне. Защото тази енергия, която Земята се опитва да отдаде в космическото пространство, не може изцяло да бъде отдадена, част от нея се задържа. Можем да оприличим атмосферата на едно одяло. Колкото повече въглерод отделяме в атмосферата, толкова по-дебело става одялото, съответно и на завитие с одялото, т.е. на нашата Земя, и става се по-топло. Това е основният механизъм. Във връзка с този механизъм е установено, че за последните 70 години концентрацията на въглероден диоксид в атмосферата е нараснала от около 360 части на милион до близо 420. Когато погледнем в проценти, това не е малко, това е над една шеста. Това са повече от 15% увеличение. И във връзка с това, както и с естествените процеси, имаме едно затопляне от, може би вече около градус и половина в сравнение с така наречената доиндустриална епоха или момента на малкия ледников период. Те почти съвпадат. Това затопляне с градус и половина, може би на недостатъчно информирания зрител го звучи незначително, но от гледна точка на атмосферата не е така. Защото всеки градус увеличение на глобалната температура води до засилване на изпарението от земната повърхност и водните басейни и до увеличаване на влагозапаса с 7 на 100 в атмосферата, т.е. парата, която се задържа в атмосферата. Можем да кажем, че всеки един момент в атмосферата ние имаме някъде около 15 000 кубични километра вода във вид на водни пари. И това е добре, защото благодарение на тези водни пари ние получаваме влагата върху сушата чрез валежите и може да имаме хубавата природа, с която разполагаме и благодарение на това Земята не е пустиня. Но има и един друг аспект на тези процеси, че процеса на изпарение, на кондензация на водата в атмосферата, на валежите, това са процеси на обмен не само на вода и на вещества, но и на енергия. В процеса на изпарение се отнема енергия от земната повърхност и тази енергия се изнася в атмосферата. В процеса на втечняване на водата в атмосферата, кондензацията, когато се образуват облаците, ние имаме отделяне на тази енергия в атмосферата. Това означава, че колкото по-голяма е влагозапаса, толкова по-голяма е енергонаситеността на атмосферата. И тази енергия, тъй като знаем, че енергията не се губи, а само променя своята форма, се трансформира в различни видове енергия. От една страна тя може да бъде топлинна, от друга може да бъде и механична. И тази механична енергия всъщност задвижва атмосферните процеси, включително и бурните атмосферни процеси. Това са циклоните, ураганите, валежите, образуването на облаци, изпарението. Всички тези процеси при един затоплен климат се интензифицират много силно и се ускоряват. И придобиват много по-голяма енергия. За всеки един градус повишаване на температурата, ние ще имаме 7% повече енергия. Във връзка с това, което човека прави, общо взето в науката вече е доказана връзката между изхвърлените въглеродни емисии и концентрацията на въглероден диоксид в атмосферата, т.е. човека действително е виновник за затоплянето на атмосферата, макар и не на 100%. Трудно е все още на учените да кажат на колко процента е виновен човек. Но ако да не е на 100%, е виновен в значителна степен за ускоряване на това затопляне, а както разбрахме, всеки един градус е важен в процеса на затоплянето, защото всеки един градус в повече намалява възможностите за адаптация на екосистемите към тези промени, които са твърде бързи. И мога да кажа, че в последните 30 години се наблюдава ускоряване на темпа на затопляне
активизиране. Само за последните 30 години имаме 50% от затоплянето, което имаме за последния век и половина. Което именно безпокои учените, тези ускоряващи се темпове на затопляне. Как ще се отрази това нещо на водата? От една страна, казахме, валежите ще се увеличат. Действително, прогнозата в глобален план е валежите да се увеличат. От друга страна обаче, те няма да се увеличат навсякъде. Тоест, в зависимост от атмосферната циркулация, има региони на света, където ще вали повече, има обаче други, в които валежите ще намалеят. В тази връзка аз трябва да кажа, че конкретната прогноза за нашите географски ширини, за южната периферия на Европа, именно към намаление на валежите. Тя е свързана не с общия водозапас в атмосферата, който ще нарасне, а с характера на атмосферната циркулация, тъй като засилването на атмосферната циркулация в резултат на повечето енергия ще доведе до леко изместване на тази антициклонална суха зона над Сахара на север. И фактически ние попадаме в нейната периферия и това обяснява и прогнозата за намаляване на валежите. От друга страна, това, което вече се наблюдава във връзка с по-голямата енергия в атмосферата е, че когато е сухо, а когато вали, вали. Това означава, че валежите, ако и да се случват по прогнози по-рядко, ще бъдат по-интензивни, именно защото има в атмосферата повече енергия. А по-интензивният валеж има доста негативни характеристики в сравнение с равномерния валеж. Една от тези характеристики е това, че голям воден обем протича, така да се каже, за малко време и не може да бъде пълноценно усвоено от растенията, защото имат някаква капацитет на това усвояване. И от друга страна, многократно повишава риска от наводнение, защото големия воден обем трябва да се оттече. И когато този воден обем превишава поемния капацитет на отводнителните съоръжения, задължително резултат е наводнение. Така че едно от неприятните последствия от климатичните промени и лош ефект, това е именно увеличаване на интензивните валежи и на риска от наводнение. Нещата отново може да разделим на две. Първо, ако говорим общо за света, в света има райони, които традиционно са силно засушливи. Някои от тях са и доста населени. Например, ако вземем предвид района, да кажем, на Южна Азия, на Индия, там сега климат е такъв, че периодично половин година е страшно суха, половин година цял ден вали. И винаги тази суха половин година за тях е леко критична. По подобен случай по подобен начин стоят нещата, например, в Северна Африка, да кажем в Египет. Знаем, през дългата история на египетската цивилизация, тя винаги е била супер зависима от разливите на Нил, които са също сезонни. В началото на годината 6-7 месеца се очакват тия разливи, в един момент идват и настъпва периода за отглеждане на култури, за обработка на земята и така нататък. Така че от тази гледна точка едни значителни части на света са естествено изложени на засушаване и по оценки на ООН общо взето около 2 милиарда и 500 милиона близо човека живеят в такива райони, в такива страни. Тоест те са изложени на сезонен или на целогодишен дефицит на вода. Сега тези хора общо взето са намерили своят адекватен начин да се приспособят към тези местни особености на климата и да се справят с това положение. В тези региони основният проблем е нарастването на населението, тъй като там все още населението нараства с значителни темпове и именно това поражда притеснение относно дефицитния воден ресурс, особено в тези критични периоди, доколко той може да достигне и доколко риска от хуманитарна криза не е голям именно поради нарастването на населението. От друга гледна точка, ако погледнем климатичните промени, тогава вече трябва да говорим за райони, които в днешно време са осигурени с вода, но има риск за тях в перспектива на бъдещето да изпаднат в воден дефицит поне сезонно. Общо взето нашата територия спада в тази категория и от тази гледна точка не е зле ние да се замислим относно една дългосрочна стратегия за управление на водните ресурси,
именно по тази причина. Това, което показват климатичните модели и климатичните промени, е, че в България зачестяват периодите на засушаване през зимата и през късно лято, ранна есен, като втория период понякога обхваща даже и като цяло есенните месеци и има тенденция да се слива с зимния период. От друга страна, в сезони като пролета и есента наблюдаваме даже в някои случаи увеличение на валежите. Тези тенденции най-вероятно ще продължат, защото са обусловени от глобални процеси. Всъщност това е начинът, по който затоплянето влияе върху нашия климат. И от тази гледна точка, особено застрашени от тези засушавания са районите, които и в момента нямат добра осигуреност с вода, т.е. които не могат да разчитат на надежден воден ресурс. Аз тук визирам основно източна България, защото в западната част на страната ние имаме голям процент на планински територии, които са естествен колектор на валежи. И затова и осигуреността с вода целогодишно в тази част на страната е много по-голяма. Но не така стои въпроса на изток и там се очаква да са основните проблеми, които вече и възникват в определени моменти, именно в тези критични сезони. От тези периоди на дефицит по-важен е летния период, тъй като той е период на активна селскостопанска дейност, на прибиране на реколта, на отглеждане и така нататък, на периода на активна вегетация. Но и зимният сезон не е за подценяване, защото пък засушаванията през зимата удрят върху снежната покривка. И действително в последните години драстично се наблюдава намаляване на средната дебелина на снежната покривка и на периода на снегозадържане, включително и в планините. И това оказва негативни ефекти върху туризъм, върху растенията, които всъщност разчитат на снежната покривка да ги пази от студа, на влагозапаса в ранна пролет и така нататък. Ледниците са на първо място най-големият запас на прясна вода на Земята. 3/4 от прясната вода е съсредоточена в тях. Когато говорим за глобалното ниво, общо взето това е един от най-видимите ефекти на климатичните промени, а именно драстичното съкращаване на обема и на площта на ледниците по цял свят. Като почти няма изключение в тази тенденция. Тя е проявена, разбира се, различно на различните места, като в най-голяма степен страдат планинските ледници. Планинските ледници от своя страна, макар че заемат може би под 1% от общата площ на ледниците, са доста по-важни за хората, защото в редица страни те са запаси на прясна вода. Има някои държави, даже в тропичния екваториалния пояс, които разчитат на ледници за своето водоснабдяване. Такива са някои държави в Андите, в Югоизточна Азия и така нататък. И съкращаването на ледниковата покривка носи дългосрочни рискове от воден дефицит в тези страни. Що се касае до полярните ледници, те нямат директно отношение към водния запас, но от друга страна те имат невероятно голямо значение и роля като климатични регулатори. Не случайно Антарктида я наричат кухнята на времето, защото огромната ледена покривка там създава един регионален климат, който рязко се отличава от климата на околните територии. Същото може да се каже и за остров Гренландия и за ледената покривка там, като може би точно гренландските ледници са едни от така да кажем, застрашените от глобалното затопляне и там процесът на тяхното разтопяване тече с много голяма сила. И тук е другия основен момент, че тези големи ледникови образования съдържат колосални обеми вода. При
въпреки което тяхното разтопяване води до ускорено покачване на нивото на Световния океан. А това води до ред негативни последствия вече за целия свят, не само в полярните области, а на глобално равнище. Когато говорим за Арктика, например, там също пък проблема на повишаващите се температури е в това, че голяма част от океанската повърхина е покрита с лед. И при освобождаването на океанската повърхина от лед остава тъмната океанска вода, която поглъща много повече от слънчевите лъчи и много повече се затопля. Именно затова всъщност в Арктика ние наблюдаваме най-ускореното затопляне на цялата Земя, защото там се получава така наречената положителна обратна връзка. Значи там, колкото по-голяма част от повърхността на океана се освобождава от лед, колкото по-дълго е свободно от лед, толкова по-високи стават температурите, защото тъмната океанска вода поглъща голяма част от слънчевата радиация, която попада върху нея. Когато говорим за България, в България, аз от години с колеги изследвам микроледници и снежници. Ние имаме две съвсем малки ледничета в Пирин планина. Така да се каже, последните години се доказа, че става въпрос за ледничета, не просто за снежници, както дълги години се смяташе и както и са известни. Но те, разбира се, са с толкова малка площ, че нямат никакво значение за водния запас, за водния баланс. Тяхната най-голяма важност е като природни записи и индикатори за климата. Те много добре реагират на колебанията на климата, включително краткосрочно, в рамките на година, в рамките на 2 години, както и дългосрочно. И показват много добре общите тенденции, които се случват в резултат на глобалното затопляне, вече на регионален и на локален план. Те са показателни освен това за развитието на климата на алпийската зона и на циркусите, в които освен че са така сред ценните наши екосистеми, освен това имат отношение към водния запас, вече във връзка с планинските езера и снежната покривка. Така че общо взето нещата трябва да се изучават комплексно. Ледниците са една част от пъзела, другата част това са вече езерата. Аз ще разделя пак нещата на глобални и локални. Най-напред, когато говорим за света, някъде около, може би, 60 или 70% от територията на Земята, говоря не за населението, за територията, изпитва някакъв дефицит на вода, сезонен или целогодишен, като повече от половината от тази територия изпитва така наречен икономически воден дефицит. Когато говорим за воден дефицит, учените делят нещата на две категории – физически воден дефицит и икономически воден дефицит. Когато говорим за физически воден дефицит, това означава, че природните условия са такива, че не предпоставят натрупването на воден запас. Например, една държава в пустинята. Няма откъде, просто няма мрежи и съответно водният дефицит е физически. Но в по-голямата част от света, където има воден дефицит, той е икономически. Какво означава икономически воден дефицит? Това означава, че водата може да бъде налична, природата я дава, но човека не може да я усвои адекватно заради няколко неща. Първото нещо е липса на, да кажем, водопреносна инфраструктура, съвременна. Второто е липса на адекватни санитарно-хигиенни условия. И благодарение на това, да кажем, страни като Бразилия, Демократична република Конго и други в Централна Африка, Индонезия и така нататък, са страни, в които въпреки изключително влажния климат имаме воден дефицит. Именно заради това, защото всъщност осигуряването с вода не е само работа на природата. Това е работа и на човека. Това е само валежите са само половината от решената задача. Другата половина е как тази вода разумно, адекватно да бъде доведена до потребителя, така че да може да бъде усвоена без заплахи за здравето. И когато се върнем пак на България, същата тая тема, това, което трябва да се каже по отношение на информираността, че тя трябва да бъде на две нива. Първо, информирани трябва да бъдат хората, разбира се, във връзка с техния начин на живот.
Но още по-важно е да бъде информирана държавата. Защото истината е, че да, ние можем да се стараем да променим навиците си към икономисване на вода, но това няма да доведе до кой знае какви икономии, реално погледнато. Защото малко са хората, които наистина прахосват. По-голям ефект ще има именно знанието на държавата по отношение на възможните рискове за водата. От тази гледна точка казахме, че климатичните промени създават условия за повишаване на рисковете от недостиг на вода в определено време. Тоест сега е времето, в което трябва на държавно ниво да се изготви програма с съответните мерки за обезпечаване на вода за тези райони. Както и въобще за всички райони в нашата държава. И това е едната страна на нещата. Другата страна я видяхме в предходните месеци, когато стана въпрос за наводненията. Повишаване на отговорността на всички по отношение на речните корита и на отводнителните системи. Защото, както може да имаме недостиг на вода, така може да имаме и излишък на вода, който да ни доведе отново до бедствено състояние. Така че това е другата страна на медала, която също не е за пренебрегване. Като част от тази стратегия за управление на водния ресурс е и дейностите по поддържане на отводнителните съоръжения в идеално състояние винаги, не само по време на валежи. За мен личното самосъзнание е необходимост. То трябва да бъде възпитавано в децата от крехка детска възраст, екологичното съзнание, не само по отношение на водите, но по отношение на цялата природа. Така е. Но по отношение на конкретните мерки за подобряване на използването на водните ресурси, тук вече основната дума има държавата и съответните компетентни органи. От тази гледна точка, за мен лично е необходима доста по-добра координация между държавата, държавните органи и науката и специалистите, които се занимават с тази тематика, за да може научните знания от това, което правим, да достигат до, така да кажем, ушите на властимащите и да принасят полза на хората, защото това е целта на нашата работа. От тази гледна точка, нали, тая липса на връзка между наука и държава и оттам вече и общество се отразява пагубно според мен върху нашия живот. По отношение на този въпрос има какво да се каже. Има много какво да се каже. От тази гледна точка на мен ми се иска може би най-много да се спра върху нагласите на самото общество. За мен е важно да се говори за тези проблеми, за екологичните проблеми, които имаме, от тази гледна точка, че тази информация настроила общественото мнение, прави обществото бдително върху, например, злоупотребите на екологична тематика. Аз мога да дам пример с случая с Рилския езера, който беше неотдавна и при който всъщност заради това, че хората видяха багер горе на езерата, се дигна толкова голям шум, че се промени един проект, който ще сигурно да нанесе голям ущърб на екосистемата на езерата. Той беше направен по такъв начин, че беше една екологична бомба, която ще се заложи екологични щети. Сега не мога тук да влизам в подробности, тъй като това е тема за отделен разказ, но искам да кажа, че всички такива ситуации, да кажем както сега с наводненията, търсенето на причините за тези наводнения, говоренето за това пред обществото, ако щете, настроива общественото мнение. Тоест, това повишава съвестта на обществото, а тя е много важна. Аз ще дам един пример с мои колеги, които дълги години работят по един сериозен проблем с водата в Монтанско. Имаше проблеми, може би сте чули, с замърсяването с арсен във водата. Даже в две села
се наложи да се доставя вода с водоноски в периода на маловодието, тъй като водата изцяло беше замърсена с арсен. И се оказа, че става въпрос за един куп екологични нарушения в този район, които са довели до това нещо. И филма даде адекватна информация за това, за тези нарушения, след което активни граждани от Монтана насрочиха протест пред общината във връзка с това. Но на протеста имаше сигурно 10 души. Тоест, оказа се в крайна сметка, че учените алармират за някакъв екологичен проблем с водата, но обществото сякаш не се интересува. Сякаш на хората и не се едно. Ама ако ние бием камбаната за нещо на хората и не се едно, то пак нищо не се случва. А в същото време тия хора страдат. И ето именно заради това общественото мнение е важно. Защото когато обществото е настроено на тая вълна, то е бдително и ще дига шум, даже когато може би ситуацията не е толкова рискова. Но дигайки шум, ще се обърне внимание на тази ситуация. И ще се спестят моменти, в които някои неща минават под масата, просто защото така е просто по-изгодно, по-удобно на някой, но от това хората без да разберат получават вреда. Разбирате ли? Затова е важно е възпитанието на екологичните ценности. Важно е да се обръща внимание върху тези неща, именно от тази гледна точка. И това нещо има отношение и към наводненията, и към засушаванията, и към всички части от живота. Защото в крайна сметка, нали, това е демокрацията. Значи, трябва да се чуе мнението на хората. И всъщност реално държавата трябва да бъде, дето се вика, заставена да мисли стратегически по отношение на екологията и на опазване на водните ресурси. Тук имаме големи проблеми, между другото, и за мен един от големите проблеми е именно нашия нестабилен политически живот. Това, че при нас много често се сменят, да кажем, от една политическа сила, отива в друга политическа сила и така нататък, и някакси няма последователност в тия политики. А пък политиката по отношение на водните ресурси, тя трябва да бъде приоритет на абсолютно всички правителства, защото всеки пие вода, независимо от това какъв. Нали? Така че тази политика трябва да бъде, дето се вика, един от топ приоритетите на обществото и стратегиите, които ще бъдат изработени, трябва да бъдат изработени с консенсуса на всички политически сили и на науката същевременно. И просто дето се казва, да седнем и да мислим за нещо, което ще работи и за нещо, което трябва да се мисли за десетилетия напред, за това, което ще се случва. Ами, аз когато чуя думата вода, си представям безкрайността на океана. Честно казвам, не знам защо тази асоциация изниква в мен, но това е може би някакъв символ на това каква голяма сила представлява водата и колко важна роля играе тя в нашия живот. Реално погледнато, ние живеем сред вода. Водата е навсякъде около нас, водата е в нас. И затова водата е толкова важна.